Какво би казал на хората, които се колебаят или изпитват някакъв страх дали да пристъпят към блефаропластика? Въобще не се колебайте, а действайте. Първо, че нищо не усещаш. За да се чувстваш по-добре, да имаш самочувствие, здравословно да изглеждаш по-добре, да ти се реши някакъв проблем, както в моя случай. И просто да пуснеш всичко негативно и да си топ. Точно така. Здравейте и добре дошли в нашия свят на съвременната естетична медицина. Аз съм магистър-фармацевт Мария Качамакова и съм здравен консултант в HealthGuard. Днес ще ви разкажа малко повече за една от най-популярните процедури, които предлагаме. Тя е търсена както при дамите, така и при мъжете. Това е блефаропластиката. Блефаропластиката или операцията на клепачите има за цел да премахне трайно уморения вид от областта на клепачите и да помогне на пациенти, които имат усещане за чувство за тежест или тъй наречените тежки клепачи. С помощта на тази интервенция се извършва отстраняване на излишната кожа, излишните масни образования и се стягат мускулите в горните и долните клепачи, като интервенцията може да бъде извършена само на горни клепачи, тъй наречената горна блефаропластика, на долни клепачи или долна блефаропластика, а при някои пациенти може да бъде извършена комбинирана интервенция за горни и съответно долни клепачи. Резултатите от процедурата са продължителни и пациентите, след като премине възстановителния период, могат освен да се насладят на новия си по-свеж и младежки вид в излъчването, могат също така, ако преди това са се оплаквали от влошаване на зрението вследствие на тази тежест в клепачите, да са доволни от подобрението на своето зрение след интервенцията. Днес имаме удоволствието да разговаряме с Елена Димитрова, нашият първи клиент за процедурата блефаропластика. Здравей, Елена, и добре дошла! Здравей! Благодаря ти, че си днес тук с нас и си готова да споделиш своя опит с HealthGuard и своята история. Може ли да ни разкажеш малко повече за причините, които те доведоха до HealthGuard и изобщо до интервенцията блефаропластика? Една от основните причини е, че аз имам предишна операция, блефаропластика отново, но в България, и неуспешна при това, след която трябваше да потърся отново помощ вече за реконструкция, тъй като ми беше срязан мимически мускул, много близко до, в смисъл, мускул, който затваря фактически окото и помага да си затваряш очите плътно и да заспиваш. И поради тази причина имах проблем след това със съня. Не можех да заспивам без маска, т.е. не можех да си затварям окото напълно. И беше мъчително, тъй като почнах да имам проблеми с съня, недоспиване, умора. Отделно пак се появи този клепач излишен, кожа, потуване и изпаднах някаква депресия. Първо от външния си вид, че не получих това, което исках. Второ от здравословните проблеми, които доведоха. Имах последствия от операцията в България и затова вече получих по-стойно. Какво те доведе до HealthGuard? Как стигна до нас? Точно това ще да кажа, че проучих доста в социалните мрежи. Търсих този път, защото на първата бързо всичко се случи. Не направих никакво проучване, допитване и така нататък. И затова и избърках. И вече втори път потърсих в интернет информация, излезе ми вашата фирма, поинтересувах се и след прочетени доста много неща и отзиви и от хора, от ваши пациенти, се свързах с вас. Реших да се доверя, за което не съжалявам. Какви бяха критериите ти за избор на болница и лекар, който да те оперира? При мен критериите бяха да намеря най-добрия лекар, защото вече имам една неуспешна операция.
и става по-сложно, когато се прави реконструкция на чужда грешка. Да, чужда грешка. И допитвайки се, говорейки, първо с теб се запознахме, допитвайки се до професионалното ти мнение, ти ме посъветва, защото ти си професионалист, знаеш кой доцент е най-добрия в моя случай, запозната вече какво ми се е случило и кой може да отговори на всичките ми нужди. И вече оттам нататък избрахме доцента, който е млад, но изключително добър и много кадърен доктор. Да. Достатъчно опит има с гърба си. И така, в смисъл, мисля, че направих най-добрия избор. Защото резултата доказва избора. Абсолютно е така, да. А може ли да ни разкажеш малко повече как премина консултацията ти в Международна болница Авиценна с доцент Емерегио Вераджин? Той отговори ли на всичките ти въпроси? Успокои ли те? Как се почувства тогава? Тя мина много добре самата консултация с доктора. Аз бях с преводач, който ми превеждаше в момента всичко, което исках да го питам, му превеждаше и обратно всеки отговор от него ми се превеждаше. Аз получих достатъчно информация, плюс това много малко доктори се наемат да правят поправки. Така е, да. И не дават пълен смисъл, не дават 100% резултат, това, което търсиш след това. Но той му увери, че каквото е възможно и каквото зависи от него ще го направи на 100% и ще изляза доволна от клиниката, от болницата всъщност, да. И ще бъда на 100% обгрижена и по никакъв начин не трябва да се притеснявам нито от самата операция, нито след оперативния период, както и възстановяването, всичко ще бъде наред. Какви бяха условията в Международна болница Авиценна преди и след изписването ти? Как се чувстваше там? Условията бяха на международно ниво, смисъл. По никакъв начин това, че не за Европейския съюз, не отстъпва на нито една друга европейска болница. Изключително добра, чиста, смисъл среда. По никакъв начин не се чувстваш застрашен или нещо да те притеснява. И при най-малкото натискане на бутона веднага моменталически идва някой, който те пита какво имаш нужда. В смисъл, тук малко в България не сме свикнали, защото стоиш един час, никой не идва, а там просто само с едно тъкване и веднага той стои, чака да ти помогне по някакъв начин. Тоест си се почувствал 100% обгрижвана. Обезболяващи, защото след оперативния период ти, когато се събудиш от опойката, почва да те отпуска леко по леко и цялата тая болка, защото е операция, при мен е втора, по-тежко по-тежко. Те ме подсигуриха с обезболяващи, компреси, така че периода беше по-тежкият период беше доста по-лекотен за мен и по-къс. А колко дни беше престоят ти? Целият ми беше 7 дни. 7 дни. Да, домахането на конците и всичко останало. А може ли да ни кажеш повече за хотела, как се почувства там, в който беше настанена? Хотела ми беше подсигурен от вас, предварително беше резервиран. Имах си самостоятелна стая с санитарен възел, подсигурена закуска. Изключително внимателен персонал. Дори понеже аз не съм турски гражданин, не знам турски, имаше хора, в смисъл, на рецептите говореха английски, през цялото време ме опътваха къде да отида, какво мога да видя, как да си оплътня. Това цялото време в Турция полезно. И бях много доволна, да. Супер добри хора, отзивчиви. И винаги ми се обаждаха от
вашата фирма, да ме питат как съм, всичко наред ли е, имам ли нужда от нещо. Да. Получи подкрепа. През цялото време бях обгрижена, да. Много се радвам за което. А можеш ли да ни разкажеш малко повече за възстановителния период? Какви са резултатите от интервенцията? Доволна ли си? Ами, то вече ще стане почти година от моята интервенция. Първата седмица се чувстваш, в смисъл, нормално е подуци, имаш отоци, това е в рамките на нормалното. Но пък там има страшно много добавки, неща, които ти изписват, които намаляват отоците, всичко това, което ти пречи. И вече като се махнат и конците на седмия ден, вече смисъл нещата усещаш как се подобряват. Се подобрява, да. Но самия възстановителен процес е около 3 месеца. Целия. Вече след 3-я месец виждаш пълния ефект, защото преди това имаш оток, имаш белег, смисъл. Усеща се, смисъл. Трябва да се пазиш малко повече. И след 3-я месец вече виждаш пълния резултат от блефаропластиката. Моето око се отвори, нямам тая излишна кожа. Вече спа без маска. Заспивам си сама. За съжаление, белезите от първия ми неуспешен опит си стоят, въпреки че там изписах такива мехлеми, които могат да махнат и стари белези, за което супер много им благодаря. Защото вече този белег почти съм го залечила. И така като цяло резултатът е много добър. Не съжалявам по никакъв начин. Даже съветвам всеки, който се глуми, да не се чуди, а направо да предприема някакви мерки. Няма нужда да си създава дискомфорт и депресии, някакви такива чувства, че не се харесва или че нещо не му е окей и да го търпи. Просто действа и там са специалисти и винаги ще ти отговорят според изискванията и според нуждите. Да, точно така. А ти си талантлив художник. Имаш ли възможност да нарисуваш нещо по време на престоя си? Да, през цялото време се опитвах. В смисъл, първите дни не успях, защото просто физически нямаше как. Но след това през цялото време рисувах. Даже на доктора подарих картина. Точно това е причината. Аз трябваше окото да ми бъде отворено на 100%. Да. И точно поради тази причина кожата, която имах, излишната ми пречеше. Окото ми беше уморено, затворено. Сега вече гледам на 100%, виждам. Прекрасно, да. Какво би казал отново на хората, които се колебаят или изпитват някакъв страх дали да пристъпят към блефаропластика? Въобще не се колебайте, а действайте. Първо, че нищо не усещаш, за да се чувстваш по-добре, да имаш самочувствие, здравословно да изглеждаш по-добре, да ти се реши някакъв проблем, както в моя случай. И просто да пуснеш всичко негативно и да си топ. Точно така. Благодаря ти, Елена, за откровеността и съм сигурна, че ще бъдеш вдъхновение за много хора, които все още изпитват страх или колебания дали да вземат това решение. Не трябва да се колебаят за никакъв повод. Ако се интересувате от блефаропластика или друга естетична интервенция, свържете се с нас още днес. Ще се радваме да ви отговорим на всички въпроси и да бъдем до вас по вашия път към по-доброто ви аз.